Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Ще продаде ли Асен Василев държавните земи, за да вдигне пенсиите? Говори бившият вицепремиер и заместник министър на земеделието Меглена Плугчиева и още. Защо останахме на тъмно и студено при първия сняг? Питаме бившият заместник министър на енергетиката Еленко Бошков. Има ли бюджета за едната година цел и политика? Ще разберем от икономиста професор Ганчо Ганчев на финала. Имат ли почва консервативните каузи в българската политика и общество? Ще разберем от политическият и международен анализатор Кристиян Шкварек. Време е да започваме. Ще продаде ли Асен Василев държавните земи, за да вдигне пенсиите, говори бившият вицепремиер и заместник министър на земеделието Меглена Плугчиева. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Това беше потвърдение от Аграрната камара. Бюджета за идната година в графа други, те го показах, има го на сайта на министерството. Не само. Това е обсъждано и в земеделската комисия в парламента. Това предложение или искане... Колко допустимо е това предложение, това искане и защо за идната година в графа други някак тихомълком се оказва? Първо, че по правилата на Европейския съюз и ние като страна членка правим бюджетна прогноза за 3-годишен период напред и де-факто това предложение е включено явно за 25-та година. Като е обсъждано вече в парламентарната комисия по земеделие и за съжаление е факта, не е фалшива новина. Аз днеска си позволих и при ваши колеги да коментирам, че такъв опит недостоен и абсурден и недопустим изобщо беше направен преди години от бивш министър на земеделието Мирослав Найденов. Но острата реакция и на браншови организации, и на обществото тогава, и на в парламента, аз бях тогава депутат, осуети и слава Богу затвори тази тема. И аз съм поразена буквално, че отново се поставя този въпрос, защото това е посегателство върху стратегически ресурс на страната ни, който е ключов за продоволствената политика на България. И защо се прави по този непрозрачен начин и в същото време Асен Василев казва, това е лъжа. Човенко Събрутев само преди час и половина и той да казва, това е лъжа, ама го има някъде записано не за тази година, за идната година, тази цифричка. Е да, видяхме я тази цифра за 25-та година. Да, позволи си даже да обвини държавния глава, че ползва фалшиви новини. За съжаление, фактите показват нещо съвсем друго. И тук става дума за 700 000 декара обработваема земя. Още повече това е един много специфичен ресурс и строг резерв, който се ползва или за обезщетение на български граждани. Но пак казвам, особено в тези условия на кризи, това е един безценен ресурс и той не може да бъде така самоволно от едно лице, камо ли не е предрешен, съдбата му да бъде предрешена и да се ползва само за да се попълни бюджета. Това означава, че не достига компетентност или не ми се иска да говоря, че има злонамереност. Това и някакви други интереси. Затова си позволявам отново да повторя. Защото не става въпрос да закърпим бюджета за 24-та, става въпрос за 25-та година по този начин. Ако не видят, ако не разберат, да мине така тихо мълком. Така го разбираме ние. Права си, че още повече недостойният начин, по който се прави опит тайно, задкулисно, да се прокара нещо там между цифрите и да се вземе решение и след това постфактум да не може да се реагира. Това е, за съжаление, се превръща в един стил на работа на този кабинет. Да, не знам, не бих искала да кажа, че са управляващи, а консумиращи властта в момента в правителството. Но има други начини и експерти, финансисти, икономисти са направили редица предложения към бюджета, за да може да се попълва приходната част,
както Института по пазарна икономика, съответно за данъчни стимули, облекчения, именно за привличане на инвестиции, за нови технологии и така нататък, и осигуряване на икономически растеж и съответно осигуряване на приходната част на бюджета. Но не е това начина да се посяга точно на най-ценното на България, на земята. 20% от обработваемите земи, за това говорим, госпожо Плукчиева. Добре, ако не е за да се закърпи бюджет, аз пак се връщам на първоначалния въпрос, защото той е изключително важен. Защо може да се направи? Казахте злонамереност. Има най-малкото подозрение за това и аз за това разчитам на здравия разум и не само аз. Аз съм сигурна, че ще има сериозен обществен и отпор и реакция, както преди и сега. А и надявам се на здравия разум на останалите парламентарно представени партии остро да реагират и да не допуснат това да се случи. Той вчера в нарочен брифинг Асен Василев казва, няма такова нещо. И в същото време ние го намираме в документ. Ами, аз си мисля, че е за добре. За колко пари става въпрос? 340 милиона за толкова милион. Ли? 340 милиона, да, но да не забравяме, че... Това не са много пари. Да, държавата получава ежегодно рента от 90 милиона. Това ще я да ви да, кажа и аз. И което означава, че този ресурс, важен за България, съответно носи приход. По този начин, който предлага господин Василев, еднократно ще се закърпи една кръпка или една дупка в бюджета, но това не решава генерално политиката и логиката за управление на държавния бюджет, защото знае се, че това са политики, които трябва да се правят чрез държавния бюджет и трябва да бъде ясно къде отиват тези средства, какво се случва, образование, здравеопазване, да не говорим за демографската политика, която всички признават, че сме вече в закъсняла ситуация и се топим като ланшния сняг и в същото време не се предприемат никакви мерки за подпомагане на семейства, раждаемост и да не припомням трагичните цифри, които са повече от тревожни. 89-та година има 120 хиляди родени деца, а 22-та година са само 57 хиляди. Би трябвало да сме наясно, че след това и какъвто бюджет да иска господин Василев или някой друг нов финансов министър след него, то няма да има за кого да се прави. Тази държава няма да има население. Тази икономика няма да има кой да работи в нея. Казвате, няма дълновидност в политиката, въпреки че бюджета мина на комисия на първо четене. Значи, има един... Ще видим какви ще бъдат предложенията за промени. Да, като коментирано беше, че ще бъдат направени доста предложения за промени, до второ четене, но лошото страшни е, че... критики от гуверньор на БНБ срещна. Да, също. Лошото е, че има един такъв принцип в политиката, че политиците мислят само за 4 годишен мандат и дали ще бъдат отново преизбрани. Докато тук става дума за политика, за управление на държавата в средносрочен и дългосрочен план. И трябва да има визия, трябва да има смелост, трябва да има отговорност и не в момента личния интерес или корпоративния или партийния интерес. Това ли излиза на повърхността? За съжаление, при грешките, които ни бяха до... само пари. Да, само пари за кратко време, за бързо, за пърз резултат. Това е, което остава като трайно впечатление от управлението, което имаме сега и което имахме 6 месеца. Сега предстои да видим какво ще отговори Асен Василев на тези критики, за какво ще ползва тези средства, защо ще продава тази земя, какви са целите с вас, може само да гадаем. Но помните ли предишната ви прогноза тук в студиото? Подписаният меморандум. Вие ме канете само по лоши новини. Уви, такива са новините. Но тогава предрекохте това, което ще се случи само преди няколко дни. За съжаление, да, и очаквах наистина да бъда опровергана. Признавам си, говорим за протестите на земеделците точно преди 2 месеца. И точно тогава, на 20 септември, когато беше подписан въпросния меморандум, и коментирахме с вас, че какво значи този меморандум, който няма стойност на законодателен акт? Това не е даже решение на Министерски съвет, не е подкрепено с някакъв законов акт от парламента и де-факто е нещо на хартия или ние с вас нещо се договаряме. И тази договорка,
не е изпълнена. Този меморандум, както виждате, два месеца по-късно, нашите земеделски стопани отново излязоха на протести пред министерството. Поискаха оставката на министъра. Не са разплатени компенсациите за войната в Украйна, които трябваше да получат. От тогава минаха два месеца. Не са включени тези 426 милиона за компенсации на животновъдите. И тези 1 426 000 трябваше да бъдат включени в бюджета, което означава, че отново животновъдството, млекопреработка, зеленчукопроизводство, това са отново неглижираните, изоставени подсектори на аграрния ни сектор. И това означава, че родното ни производство ще свива все повече и все повече хора няма да искат да се занимават. Ще фалираме. И са прави ли? Когато казват, ако ги няма тези пари, ще фалираме. От друга страна, министърът казва, едни 5 души ми извиват ръцете, искат да нарушим европейски регламент, няма как да го направим. Ама когато го подписваха този меморандум, не ги ли излага българското правителство? Силни думи ли използвам? Достатъчно е само да влезете в един магазин и да поискате да потърсите български плодове, зеленчуци и продукти и да видите какво ще ви се предложи и на колко табелки има произход България. Иначе може да видите всичко от Чили, Калифорния и от цял свят, но не и родно производство. Така че сериозно трябва да се анализира ситуацията и наистина това, което си говорихме и сега пак го повтаряме, че трябва да се седне и има натрупване, разбира се, на проблеми от последните години, но да се направи анализ на тези проблеми, дефицити и съответно да има ясно формулирани мерки с ясно формулирани срокове и финансова обезпеченост, за да може тези сектори или подсектори на селското нестопанство да бъдат спасени. Тук става дума вече наистина за спасяване. Има ли го в бюджета за следващата година? Виждаме ли спасение на сектора в бюджета за идната година? Аз ще помоля да поканите тук земеделския министър, госпожа Танева, депутати от земеделската комисия, защото липсва и достатъчно информация в публичното пространство, за да може човек да се ориентира. Или, айде да речем, не в публичното пространство, но самия факт, че земеделските стопани протестират, това означава, че и тяхните браншови организации не са потърсени за диалог при подготовката на бюджета за следващата година. Или отново са взети решения, които не са в тяхна полза. Прибързано на тъмно. Добре, но това става стил на поведение, което е много опасно. Това е несериозно, безотговорно и това касае съдбата на една цяла държава и то в условия на тежки кризи от всички страни. Освен това, два военни конфликта. Иска се наистина много сериозно стъпване на земята и служба на гражданите, на хората, а не консумация на властта. А не личните сметки. Каква е спойката на този кабинет, госпожо Плукчиева? Как ви изглежда? Това, което казват ли е, или пак излизат парите на повърхността? Казват евроатлантизъм, за това сме заедно. Те компрометираха и всякакви евроатлантически ценности, ако питате мен, и непрекъсно се оправдават с Брюксел, с Европейски съюз, в същото време нищо отговорно и сериозно не се защитава и не се представя и в Брюксел. Освен това, виждате, всеки ден има упреци, има критики от страна на парламентарните групи, които подкрепят това правителство. Те са в една постоянна вражда, един постоянен конфликт и въпреки всичко се поддържат, защото иначе щяло да бъде още по-лошо. Мен ми се струва, че вече сме стигнали един предел, от който по-лошо не знам дали би могло трудно да стане. И би трябвало да има някакви червени линии на компромис, които трябва да бъдат поставени от поддържащите партии ГЕРБ, ДПС, за да е ясно, че не може на всяка цена и даже и когато цената стига до ликвидация на държавата, да продължи подкрепата само и само за да имаме правителство. Ако то ще е ликвидационно правителство, то ни не трябва. Ма то не станаха ли много компромисите от началото на тази изглобка? Многото извиване на ръце, това всичко театър за пред хората, за пред избирателите ли е?
Във всеки случай виждате, че има тотално компрометиране, отблъскване на гражданите, на обществото, на изборите и последните общински. Толкова малък процент хора отидоха да гласуват. Виждате нищожна избирателна активност до 30%. И отново стигаме до факта, че не мнозинството управлява и на национално ниво, и на местно ниво някакви мини-групи от обществото де-факто са овластени, защото останалата част, по-голямата част от обществото или не гласува, или гласува не подкрепям. И това би трябвало да бъде сигнал за анализ и за равносметка. И това са алармиращи резултати, които не могат така да бъдат пренебрегнати. И тези овластени групи как стоят в геополитически план? Къде сме в голямата геополитика? Това иска специално време и много време. Имаме няколко минути до финала. Виждате, че първо в европейски план и... Да почнем с европейски план. С европейски план. Ние сме част от Европейски съюз и НАТО, но ние не съумяваме в Европейския съюз да се представим, да се защитим, да отстояваме национален интерес. И това е тревожно. Плана за възстановяване, да сте чули, останалите страни в голямата степен вече използват средствата по този план и то в напреднал стадий, докато при нас чакаме една втора вноска, която вече се бави не знам колко месеца. Не е ясно дали до края на годината ще дойде тази втора вноска. Европейската комисия ни пита какво се случва с въглишните ви централи. Тук отговор няма от миналата седмица. Ето по темата земеделски стопани и Украина. Отново се оправдахме, че Европейския съюз и Брюксел, Европейската комисия ни е наредила, че трябва на всяка цена да приемем това решение. Сега идвам с последни новини. Полски фермери са затворили, блокирали границата с Украина. Значи Полша, Унгария, Словакия могат да отстояват собствения си интерес. А ние не можем. Чи интерес отстояваме тогава ние? Явно на една група, която от овластените, та една микрогрупа, но тя дирижира положението и виждате и много от анализаторите смятат, че под външния фактор е този, който държи тази люшкаща се, клатеща се коалиция или не знам какво образование. Аз не обичам тази дума с глобка, защото прекалено обидно ми звучи за всеки един българин. Те си я признават обаче. Те си я харесват тази дума с глобка. Съжалявам. Те си наричат по този начин. Аз не я приемам, не желая да използвам, но и смятам, че в момента държавата не се управлява и съответно това е една опасност, за която трябва да алармират всички. Освен това, имаше наскоро обявено едно проучване на Европейския съвет по външна политика, където той е глобално проучване на общественото мнение по целия свят. И само ще спомена, че 59% от европейските граждани в това изследване смятат, че Европа като цяло не се развива в правилна посока. А ние, за съжаление, както винаги се правим и по-католици от папата и отново и в рамките на грешките на Европейския съюз, ние ги мултиплицираме. Ние нямаме позиция за реформата, нямаме която позиция. Се готви в Европа. Най-добрият пример, с което сигурно ще завърша, Албания, която винаги сме смятали, че е далеч зад нас и все още се бори за членство. Албания беше извадена сега, Николай Василев го обяви, но никой не му обърна внимание. Албания беше извадена от списък по темата мръсни пари и класации. Албания беше извадена от сивия списък и беше въведена в белия. България, напротив, беше извадена от белия списък и сме в сивия списък. Албания в момента се радваше тази година на невероятен успех в туризма. Албания се ползва със страхотен имидж в Европейския съюз, докато ние точно загубихме позиции от 2018 година насам и в регионален план за Западните Балкани, както сме си говорили, и в Европейския съюз. И в момента ние сме с много нарушен имидж и не се ползваме с доверие.
А когато една страна не се ползва с политическо и общо доверие и симпатия, не може тя да чака, че ще има много партньори, ще има много инвеститори привлечени. А без това няма как да очакваме и развитие на нашата икономика. Ние сме част от европейската, която в същото време е пък в едно също неблагоприятно положение. И на финала на нашия разговор, ако не им се случат обещанията за Шенген, за еврозоната, тогава какво ще я държи тази спойка? Какво ще я държи? Добър въпрос, но аз смятам, че ще се намери пак някакво оправдание. Виждате, че се опира до това. Защото Шенген няма как май да ни се случи. Виждате в Нидерландия какво се получи. Крайно дясна радикална партия, де-факто е първа политическа сила. В Словакия имаме подобна ситуация на промяна. В Полша имаше също промяна на изборите. Чакаме да видим какви правителства. Изобщо ситуацията в Европа не е добра, а в икономически план растежа също е изключително скромен. Европейската комисия дава някаква прогноза за 1,3, като редуцира от 1,6 прогнозата на еврозоната. Но и само да припомня, че Европейската комисия даде прогноза за растеж на нашия брутен вътрешен продукт от 1,8 за до година, а господин Василев залага 3,2. Много е важно какво ще стане и ако не го изпълни, поканете го да даде отчет след време, а и трябва да се носи отговорност за неизпълнени обещания. Загробва държавата, да или не, трябва да приключваме. Така ли? Надявам се да не се стигне до там, защото обществото трябва да си каже също думата, ако партийно представени, парламентарно представените партии не вземат своевременно решение за спасяване на държавата. Така да завършим. Благодаря ви, до нови срещи. Меглена Покчиева пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.